Вкъщи си. Вуйчо. Къде? Къде си, Вуйчо? Рая. Рая. Къде? Къде си, Рая? Бал. Бао. Къде? Къде? А Вуйчо? От тях се снимаме в къщи. А Вуйчо? Луто. Вуйчо. Къде? Къде си, бе, Вуйчо? Къде? Къде? Кой? А къде? Това коки. Кое е коки? Това. Това. Кое е коки, мама? А, кончето. Да. Зис. Дръз. Трус. Вуйчо. Бу. Това. Какво е това? А, косата не може докато ядем. Не мими. Не може. Не. Това. Чуваш ли? Не това. Не може коса. Кола. Коса. Докато ядем не се пипа косата. Ръце. Дай сега ще дам ръце. Ръцете. Адаби. А мама как да се храни, като и държиш ръцете? Риба. Мама яде риба. Как прави рибата? Бия. Това. Ръка. Ама. Какво няма? Как? Конче? Искаш ли да слезеш да се возиш на конче? Да го яздиш. Дис. Ди, конче.